как ме яд много готин интернет има тук. Ама сега дойде адрес, тръгвам, отивам в Терни, там в тази фабриката, където като бех в Игла и Пачи возехме електроди, такива едни кръгли огромни електроди за пещите. Та в същата фабрика трябва да отида. Тук ще завърти ли камиона? Да пробваме, пак остане, стане. Ако не стане, ще връщаме назад. Градката, за да не вземе да стане една градка само. Ай, тук разтоварих на рампата, отдея снимах едно клипче, как влизам вътре. Това вида на рампата. Разтовариха ме. Ей, като два от палетата са мокри. А те са вакуумирани палетата. Няма вариант да е мокро и писа тук в ЧМР-т. Тие поне са педали италианците. Ега ти. Тук е изход на магистралата. Аз... Излезнах на предишния изход и карах покрай морето, има клипче. Канкон, Болония, Кабела, Монте Марсиано. Скиваме. Не моля, файм, защото гледам, че тук изобщо я няма това, магистралата няма на навигацията. Що така? Около ние трябва да ходим към Перуджо. Добре, айш. Някаква страхотна точност в тази карта. Това кръгово го няма, примерно. Габела. Също го няма на картата. 193 км до Терни. Май смята само по някакви национали, да. То там няма магистрала удачна. Ай, вандат. Много весело и умно, тъй така, нищо не се ския, вали яко. Съем си. Ай, няма смисъл да снимам.